Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Голямото изпитание пред здравеопазването и отговорът на държавата. Мерки и бюджет. Коментар на заместник-председателя на парламента Нигяр Джафер от ДПС. И още. Втората вълна на вируса. В очакване на ваксината. От Лондон говори епидемиологът доктор Петър Марков. Първият ни гост днес е доктор Нигяр Джафер, заместник-председател на парламента от ДПС. Здравейте! Здравейте! Заразата расте стремглаво, особено в последните дни и седмици. Управлява ли се кризата? Под контрол ли е? Или властта тича след вирус? Кризата е факт. Както виждаме, картата на България почервеня и потъна в оранжево в другите области, където нямаме червен код. Да, вече няма зелена област, зелен свят. Безпрецедентната криза всъщност показа изключително сериозни дефицити. На политическо ниво, на управленско ниво, не говорим за проблемите в здравеопазването, за които многократно сме сигнализирали и като политически представители, и като експерти, които наблюдават здравната система. Факт е, че се предприемат мерки, които изглеждат не просто в очите на обществото постфактум, но които предизвикват шокови вълни в самата система. След, например, първоначалния шок, който обхвана част от области като Видин, Враца, Сливен, ако си спомняте, Пазарджик, сега се оказва, че след очакваното затишие през летните месеци, отново сме изправени пред една вълна, която показва тренд, който явно скоро няма да се успокои. Огромен стрес тест за системата. За съжаление, ние имаме своя български принос в тази криза. Не просто, че няма признаци за единни усилия за управление на тази криза, а здравната, икономическа, финансова криза в България явно протича и с политическа криза. Ние дадохме принос в почти научен с това, че, например, мярка като карантината може да се използва, например, за назидание на политическия опонент, вследствие на което се оказа, че шефа на столичната РЗИ, например, трябваше да си отиде. Тоест падна жертва в един момент, когато заболелите и жертвите от самото заболяване са много. В този спор, в който премиер и президент си мерят на кого е по-дълга карантината и кой е в карантина, ДПС къде стои в този спор? Не само ДПС. Публиката гледа онемяла, трябва да ви кажа. ДПС заяви своята позиция, че не е време за междуинституционални войни. Че няма да има печелищи от тази война, защото единните усилия в условия на такава криза трябва да доведат до мерки, които да спасяват човешки животи и да облекчат работата на хората, които работят в системата. Добре, ако вие от ДПС... Да. Кажете, довършете мисълта. Ние заявихме нашата позиция чрез декларацията на нашия председател, че би било добре да подадат оставка заради наченките тогава още на политическо противопоставяне и на премиера, и на президента, за да може да няма реваншизъм. А в последните дни ние виждаме как наистина една мярка като карантина се използва за назидание на политическия опонент, както и за философстване в домашни условия, които са така с цел да бъде уязвен противник. Понеже вървите в тази чисто политическата посока на проблема, малко по-късно ще се върнем и ще ви използваме експертизата и на медицинско лице, но нека да продължим вашата мисъл. Вие казвате, трябваше да подадат и двамата оставка. Това нямаше ли още повече да задълбочи кризата, в която се намираме? Вие казвате сега, че в момента има дефицит на управление. Ами в случая на две оставки, какво щеше да бъде тогава? Вижте, ние сегашната ситуация се намираме така в много странна ситуация. Всъщност, когато под карантина е президента, под карантина е премиера, 5-6 министри, главният държавен инспектор... Но ги виждаме, работят... Така е, ситуацията е такава. Много ни се иска да видим обаче признаци на единни държавнически усилия в посока преодоляване на кризата. Това, което предстои, има много голям процент неизвестност.
Трендът е ясен. 2600 са заразените днес. Следващите 10 дни всъщност ще стане ясно дали предприетите мерки дават резултат и дали ще има намаляване на тези случаи. Но системата е поставена на изпитание. Хората очакват мерки, които да преодолеят икономическите проблеми, социалните и финансовите им проблеми. Вие говорите за дефицит, но веднага могат да ви опонират управляващите, като изборят поредица от мерки, които са взети в областта на икономиката за спасяване на бизнеса, прословутата 60 на 40 мярка, наливане директно на средства до хората. Ето сега дори бюджета, който те казват, че е за хората, че е антипандемичен. Разбира се, чухме левицата, които казват, и президента, който казва, че това се харчи без цел. ДПС какво казва за този бюджет? Дебата за бюджета предстои тепърво. Официално бюджетите, както големия държавен бюджет, така както го наричаме, и двата малки за държавното обществено осигуряване и бюджета на здравната каса, предстои да бъдат внесени, предстоят дискусиите, както в комисии, така в пленарна зала. Нашето мнение на този етап, без да сме се запознали с конкретните параметри, по общата макрорамка и това, което излезе по медиите, е, че този бюджет ще бъде края на така наречената фискална стабилност, с която толкова много България се бордееше. Ние смятаме, че раздаването на повече пари, без принципи и без правила, не е просто популизъм. Когато това се прави в условия на предизборна ситуация, това е предизборен популизъм. Бюджета изглежда последния начин. На принципа след нас и потоп. Защото първо не бяха осъществени много важни реформи, които да доведат до това смислено харчене на пари в сектори и да се вижда ефекта от това. Какво лошо има да се дадат повече пари за пенсии? Да се дадат детски надбавки на родителите. Нали? До сега винаги една от основните критики беше бюджета ви е постен. Постната пица, помним на бившия финансов министър Дянков израза. Сега, ето, щедър е бюджет. Пак сме недоволни. Да, ние нямаме нищо против да има по-високи пенсии. Имаме забележки по отношение на това по какъв начин се извършва изчисляването и надграждането над сумата, която пенсионерите получават. Много е спорно. Тоест, какво иска ДПС? Какво трябва да бъде направено според вас? Ние смятаме, че този разговор за това как да растат пенсиите на нашите родители трябваше да се проведе системно, трябва да се проведе експертно, да се вземат решения, които да доведат до устойчив ефект. За нас е изключително нелогично, но разбираемо, когато се казва, ние ще ви дадем 50 лева, докато приключи пандемията. После корекцията беше направена в посока на това, ние ще ви дадем 50 лева, докато управляваме ние. Или до края на мандата май беше в началото. А после, докато управляваме ние, т.е. ако ни преизберете. Много е спорна темата дали, например, за всяко дете трябва да се дава еднаква сума, независимо от доходите на родителя. Ето това са дебати, които трябваше да се проведат. Добре, дебатът е първо предстои в зала. Какво конкретно ще предложите вие? ГЕРБ отказваха и бягаха от този дебат години наред. Все пак един мандат продължава 4 години. Включително парламентарния мандат трае толкова. Например, няма отговор на въпроса защо тези средства и за децата, и за възрастните не бяха дадени още май месец. Нали, тогава хората искаха корекции, искаха подкрепа за това, че бизнеси фалират, че има проблеми с безработицата, че няма ясна перспектива. Но се прави сега, защото предстоят избори. Нашата оценка е, че този бюджет е предизборен, че ще сложи край на финансовата стабилност на бюджетите, защото той е заложен с 10 милиарда дефицит. Нещо, което ще бъде плащано следващите поколения. Без никакви наченки на реформа и идея как да се стабилизират секторите, в които има огромни проблеми. Хайде да видим в сектора здравеопазване. Там също ще има повече пари, които ще се отпуснат. Бюджета на касата се очаква да надхвърли 5 милиарда, увеличава се с 340 милиона. Парите за болниците също ще се увеличават. С 87 милиона повече ще има за лекарства. Кое му е лошото тук? Нищо лошо. За първи път бюджета на здравната каса ще прескочи психологическата граница от 5 милиарда. Само да припомня, че през последните 5 години всъщност всеки бюджет на здравната каса беше с около 450 милиона повече от предходния. Какъв е резултатът от всичко това?
Тоест, вие не виждате липса, реформа и политика ли в това? Липса на здравни кадри, заплащането на хората, които работят в системата, не стана по-добро. Липса на средства за диагностика. Българският пациент и с този бюджет ще остане късно диагностициран и най-много доплащащ в целия Европейски съюз от джоба си, дори да е здравно осигурен. Особено за лекарства и за медицински изделия. Факт, който се доказва от статистиката на Евростат от много години насам. Тоест, няма политика, няма системност в този бюджет. Но това може би не е най-големия проблем, защото говорим за бюджет в условия на една безпрецедентна криза, каквато е кризата с COVID-19. Много важно за нас е дали ще има достатъчно средства, например, за диагностика на COVID, защото това е актуалната тема. Чухме преди малко във вашите новини и специалистите казаха, че евентуалното въвеждане на тестове, които са антигенни тестове, от така наречените бързи тестове, би бил един скрининг първоначален, който трябва да бъде, разбира се, потвърден след това с по-скъпия PCR тест. Но ето актуални теми, които вълнуват всички, защото българските граждани в момента, за да се тестват, дадоха много средства и най-вероятно ще продължават да дават. А това е проблем в момента, на настоящия момент. Последен въпрос, който се отнася за бюджета. ДПС ще го подкрепите ли, след като такива критики имате към него? Ще го гласувате ли или не? При гласуването на бюджетите, както и при гласуването на вотовете на недоверие, става ясно коя е опозиция и коя е част от управлението на страната. Предстоят дебатите. Много е вероятно ние да не подкрепим тези бюджети. Говоря и за трите бюджета на здравната каса, на бюджета за ДОО и макрорамката на държавния бюджет. Ние ще изложим нашите аргументи, разбира се, в зала, защото мислим, че те са сериозни. И е вероятно да не подкрепите бюджета? Най-вероятно. Няма да го подкрепите. Добре. Което не изключва възможността да предложим корекции между първо и второ четене. Например, ако сметнем, че парите за диагностика на в извънболничната помощ, включително за изследванията за COVID-19, са по-малко. Давам един пример само. Непрекъснато критикувате, опитах се на няколко пъти да ви попитам за идеи, които вие предлагате. Да речем за мерките. Казвате, че те са ненавременни, че те са закъсняли. Какво очаквате да видите още? Като мярка, която трябва да се приложи, вече говоряки за корона кризата. Ние бихме искали да видим ясна идея какво се случва с управлението на кризата в тесния смисъл на думата. Ние все още говорим за реорганизация. Имахме 7 месеца. Почти 8 вече. През тези 8 месеца беше редно наистина да се предложат мерки, които да направят така, че системата да бъде по-спокойна по отношение на своето функциониране. Пред колапс ли е или вече всъщност е колабирала системата? Мисля, че обективно да се признае, че системата издържа. На този етап издържа, на този тест, на това изпитание, на което се е подложен. Но аз, как издържа? Аз няма лекари, няма медицински лица. Аз ви казах, че следващите 10 дни ще бъдат изключително критични, а най-вероятно ноември вече ще бъде ясно дали системата се справи или не. Въпреки всичко, поради това, че все още в интензивните отделения, нищо, че част от тези отделения нямат свободни места, поради това, че примерно днес имаме 200 души, които са на интензивно лечение, поради това, че все още са 2000 и нещо новодиагностицираните, все пак има и оздравели, все още нещата се овладяват, макар че има критични точки и това са общинските болници. Шумен, вашия район избирателен е показателен за това какво точно се случва така там. След шоковото така състояние на системата в Северозападна България, в момента, понеже трайно червените зони наистина се очертаха в областите Шумен, Разград, Търговище дълго време се задържа. Същото е в Силистра. В момента се наблюдават проблеми, свързани точно с проблеми в реорганизацията. Добре, да бъдем конкретни. Давам пример. В Велики Преслав, една общинска болница, която има проблеми от много години и която се кърпи на това, че предимно лекари над 70 годишна възраст и медицински сестри на тази възраст работят, поддържаше отделения, които са бяха вътрешни болести, неврология, имаше физиотерапия. Те подадоха колективна ставка. Точно така. В един момент, когато се натовари и от клъстерно развитие
Пациентите започнаха дифузно да дават положителни проби. Шуменската болница, която е областната болница, наистина започна да изпитва много големи проблеми. И трябва да ви кажа обаче, че проблемите ни идват в COVID-отделението и в инфекциозна клиника, а в другите отделения, което показва отново това, че трябва да се обърне внимание на спазването на правилата. Болницата Нови пазар, другата общинска болница, която съществува. Нови пазар, първо беше казано, че ще има, може би, легла, но няма да работи с COVID болни. В момента приема пациенти от Варна. Нищо, че преди седмица казаха, че шуменските пациенти в тежко състояние ще бъдат извозвани до Варна. Сега от Варна идват в общинската болница Нови пазар. Ето за това реорганизиране говорим и това трябва да бъде фокуса по-нататък. Благодаря ви за този разговор. Доктор Нигяр Джафер, заместник-председател на парламента от ДПС. Останете с нас, уважаеми зрители, защото сега следва разговор по скайп, директно от Лондон. На скайп линията ни трябва да бъде доктор Петър Марков, епидемиолог. Здравейте, виждаме ви вече, преподавател в Лондонското училище по тропическа медицина. Как сте? Здравейте! Добър вечер на зрителите на Българската национална телевизия. Имахте, макар и за малко, вероятно да чуете част от разговора, проблемите в България, предполагам, ги следите, макар и отвън. Франция за втори път влиза в една обща картина на затваряне заради COVID-19. Проблемите в България са непрекъснато. В Великобритания предстои ли такова затваряне? Всяка държава взима мерки в съответствие с спецификата на епидемията на своя собствена територия и, разбира се, различните държави в Европа правят различни неща. И това е нормално. Когато предаването на вируса започна да нараства до много високи нива, накрая се стига до необходимост от затваряне. Разбира се, ние се надяваме, ако такива затваряния се стигне до тях, те да бъдат по-скоро локални и регионални, не навсякъде. Да, защото тук зрителите си казват, ми ние вече веднъж бяхме затворени, март месец. Какво стана? Спряхме хода за известно време на вируса и след това вълната отново ни връхлетя. Ами, това е самата природа на този вирус. Той е, както знаете, доста заразен. Той се предава в голяма част от случаите тихо, безсимптомно. Това прави контролирането на предаването изключително голямо предизвикателство. Когато сред хората се движат заразни, които са безсимптомни, по никакъв начин те не могат да бъдат идентифицирани. И това е много трудно и нормално е. Просто вируса се разпространява. Какво научихте, какво разбрахте за вируса през толкова 7-8 месеца, вие учените? Промени ли се той за това време? Ще ми се да попитам, стана ли по-малко заразен или стана ли по-малко смъртоносен? Не. Няма, за съжаление, доказателства на този етап, че вирус е станал по-малко заразен или по-малко смъртоносен. Разбира се, обратната страна на монетата е, че няма доказателства, че е станал и по-смъртоносен и по-заразен. Може да се каже, че на базата на това, което знаем, във всяко едно практическо отношение вируса е същия, какъвто е бил през декември, когато е влизал в човешката популация. Така че в това отношение не бих казал, че има нито радост, нито тревожни новини. Въпросът какво ново знаем, по тази тема мога да ви говоря до следващата седмица по това време. Много неща са се научили от началото на епидемията. Всъщност причината е, че когато вируса се появи, ние нищо не знаехме за него. Това е нов вирус. Но какво мога да кажа като важно нещо, което се разбира все повече, това е, че вирусът е всъщност доста патогенен в сравнение с други вируси, които са ни познати. Това не е просто грип. Самия грип е масово подценяван. Грипа е тежко заболяване и хората наричат често грип на стинките, които те често прекарват. Когато човек е болен от грип, той е тежко болен. Но новия коронавирус протича толкова тежко, както грипа, но доста често се усложнява и още повече. И всъщност много хора боледуват много тежко.
Има ли нещо такова като колективен имунитет? Спомняме си, когато в България март месец следяхме какво става по света и в Европа, тогава много ваши колеги, а и в обществото се чуваха гласове, вижте какво правят шведите. Те не се затвориха за разлика от всички нас. Има ли модел, който казвате сега, това е правилният модел и трябва той да се следва? Да, разбира се, че има правилен модел. Колективен имунитет има. Колективният имунитет е много важен механизъм, по който работят ваксините. Това е когато ние сме вакцинирали много хора в едно общество и повечето са резистентни срещу една инфекция, тогава инфекцията практически няма къде да отиде, защото всички са резистентни. И тогава дори малкото хора, които не са вакцинирани, а има много хора, които не могат да бъдат вакцинирани по медицински съображения или поради това, че са твърде млади, бебета и така нататък, тогава дори тези невакцинирани хора са защитени. Тоест колективният имунитет е нещо много ценно и полезно, но колективен имунитет не се изгражда чрез естествена инфекция, особено когато тя е животозастрашаваща. Колективният имунитет се изгражда чрез вакциниране. Да изградим колективен имунитет, заразявайки всички с нещо, което е смъртоносно, е абсурдна идея. Практически абсурдна идея. А създаването на антитела, придобиването по-скоро на антитела, гаранция ли е, че няма вирусът да ни покуси отново? И наясно ли сте вече учените колко време това все пак ни печели в битката с вируса, ако имаме антитела? Аз първо искам да кажа, че антителата не са единствения механизъм за защита на организма. Има така наречените Т-лимфоцити, които са също много важен клетъчния имунитет. Тоест, антителата са само един от начините за имунна защита. Антителата са много популярни в обществения дебат, защото установяването на антителата е изключително лесно лабораторно, за разлика от това на другите видове имунитет. Това, което знаем е, че антителата често намаляват сравнително, при много хора се намаляват сравнително бързо след прекарана инфекция. Но е показано, че при тези хора клетъчния имунитет стои стабилен. Все още, както казах, малко се знае за вируса. Ние сме с него от 7-8-9 месеца. Това, което се очаква по аналогия с други коронавируси, имунитет от порядъка, трайност на имунитета от порядъка на година и половина, две, може би, нещо от този порядък. Но това са предположения за този вирус. Кои мерки според вас работят най-добре? Не знам как е във Великобритания, но тук в България този спор обществен и политически е на много високи нотки. Кои са мерките, които според вас работят и задължително трябва да спазваме или да въведем в България, ако не сме? Това е инфекциозна болест и тя се предава в резултат на контакт между хората. И ефективният контакт при въздушно-капковите инфекции или чрез вдишване на въздух, издишен от заразен човек, който съдържа капки с вирус, или чрез поемане на вируса през ръце от повърхности, които са замърсени върху лигавиците, лицевите лигавици. И предотвратяването на този ефективен контакт може да стане най-общо казано чрез изолация. Тази изолация, разбира се, може да се постигне както чрез физическо дистанциране между хората, така и чрез намаляване на честотата на контактите между тях, но също може да се постигне чрез различни способи за поставяне на бариера, каквито, например, са ползването на маски, ползването на шлемове, ползването на защитни екрани. И тези различни видове мерки имат, така да кажа, различна социална и дори икономическа цена. Най-евтиният и най-ефективен и най-лесен начин за поставяне на бариера е носенето на маски. Когато стигнем до тотална изолация, до това да имаме нужда да изолираме хората един от друг, т.е. да ги заключваме, това е много скъпо социална мерка. Но парадоксално, когато хората не са готови масово да прилагат евтини и лесни мерки, накрая се стига до мерки, които са драстични и вредят на всички. Доктор Марков, кой е бързият отговор на въпроса как се справя България, гледайки ни отвън? Днес излезе статистика, според която сме на 21-во място в Европейския съюз по заболеваемост и на второ място на Балканския полуостров.
Инфекциите в броя на новозаразените в България вървят нагоре доста стръмно, но бих казал, че те вървят стръмно и на доста други места в Европа. България в това отношение е уникална. Това, което е специфично за България, е, че броят на смъртните случаи расте доста повече, отколкото на някои други места. Например, във Франция и в Испания и в Италия, броят на случаите също расте много бързо, но при тях броят на смъртните случаи на глава от населението е доста по-нисък. На финала сме на нашия разговор. Моля ви за секунди отговор. Сега цял свят гледа Оксфорд, така да го кажа, в очакване на ваксината. Кога ще я дочакаме? Това никой няма да може да ви каже точно. Могат да се правят догадки. Аз бих направил прогноза от порядъка на, може би, следващото лято или следващата есен. Тоест, може да се надяваме, че следващата зима вече ще бъдем малко по-добре подготвени срещу пандемията. Много ви благодаря. Сигурна съм, че ще имаме и още поводи и възможност да продължим този разговор. Доктор Петър Марков, епидемиолог, преподавател в Лондонското училище по тропическа медицина. Благодаря, че бяхте гост в нашия ефир. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че днес бяхме заедно. До утре, веднага след новините в 18.